вечер, уважаеми родители! Добре дошли на гала-концерта на петия регионален конкурс «Децата на България пеят, танцуват, рисуват». В тази юбилейна за нашето училище година участват 270 ученици в направление музика и 4 танцови формации от Шуменска област, Търговище и Силистра. Имам удоволствието да връща специалната награда на Радио Шумен, а тя е запис в Радио Шумен. Носители на тази специална награда са Хасан и Ибрахим Денисов. Съсредоточени в това, което имат да изпълнят, и ме простено в случая.